Здравейте, дами и господа. Ето, че все пак реших да ви покажа да направя и втора част на видеото за пържоли на фурна в плик, за да видите колко е станал плика. Трябва да пробиете плика и да се пазите, както казах и в първата част. Но виждате, че не успявам много лесно да го пробия плика. Май успях с ножа. Не е бил хубаво запечатан. За това ще ви покажа след малко. Ето, че за най-търпеливите се вижда и резултата. Виждате парата, която излиза. И да, ядете и се наслаждавате. Аз може би още леко ще допека тук пържолките. Но това е от мен.